Здравейте, следователи на неизвестно. Добре дошли в нашия канал, където разкриваме тайните, които променят начина, по който гледаме на света. Днес ще се потопим дълбоко в една от най-големите мистерии на 20 век. Разследванията на ФБР за НЛО и загадъчния проект Синя книга. Извънземни кораби, правителствени тайни или просто игра на сенки. Подгответе се за пътешествие, което ще ви накара да се запитате какво всъщност знаем. Абонирай се, натисни звънчето и нека да разборим истината заедно. Представете си 1947 година. Светът е сред военна треска, а в Ню Мексико се случва нещо, което променя всичко. Инцидентът в Розуел. Нещо пада от небето, местен фермер намира странни отломки, а местният вестник публикува заглавие. Военните залавят летяща чиния. Ден по-късно, гръзка, просто метеорологичен балон. Тук ФБР влиза в играта. Според техните разсекретени документи, публикувани в архивите им, те започват да събират доклади за НЛО от цялата страна. Над 1500 страници за идентифицирани летящи обекти. От пилоти, военни и обикновени граждани. Защо ФБР, които обикновено гонят гангстери и шпиони, се занимават с това? Джей Едгар Хувър, легендарният шеф на ФБР, искал да знае дали тези чинии са заплаха за националната сигурност. Документ от юли 1947 година той дори настоява агентите му да получат достъп до предполагаемите отломки от Розуел. Но военните го отблъскват. А вие какво мислите? Защо ФБР е било толкова заинтересовано? Сега стигаме до сърцето на мистерията. Проект Синя книга. Това е официалното разследване на военно-въздушните сили на САЩ, което започва през 1947 година и продължава до 1969 година. Целта – да се анализират над 12 600 съобщения за НЛО. От странни светлини в небето до предполагаеми срещи с летящи чинии. Проектът е ръководен от учени като доктор Алън Кейник, астроном, който първоначално е убеден, че всичко е обяснимо. Блатен газ, миражи, дори твърде много въображение след няколко бири. Но ето къде става интересно. Хайнек разглежда хиляди случаи и с времето започва да променя мнението си. В своите доклади, които може да намерите в националните архиви, той отбелязва, че 701 случая, около 6% от всички, остават необяснени. Това са случаи, които не могат да бъдат приписани на самолети, балони или звезди. Например, през 1948 година пилоти от военно-въздушните сили съобщават за обект, движещ се над 1000 км в час. Невъзможно за техниката по това време. ФБР също играе роля, когато помага с разследванията на свидетели. Документите от тяхната база данни четем, че агентите са проверявали дали хората не са измамници или шпиони. Но някой казва, че Синя книга е било само за пред публиката. Начин да успокоят хората, докато истинските доказателства се скриват. Има ли нещо такова? Вие какво мислите? Сега, нека да поговорим за случаите, които карат хората да говорят и до днес. Първо, Розуел, 1947 година. Най-известният НЛО инцидент. Според ФБР документите, военните намерят отломки, но официално казват, че е от балон. Въпреки това, слуховете за извънземен кораб и дори тела не спират. През 1994 година военните признават, че балонът е бил част от секретен проект Могъл за шпиониране на Съветския съюз. Но защо тогава ФБР е било толкова заинтересован? Документ от юли 1947 година Хувър пише, че искат достъп до отломките. Защо, ако е просто балон? След това имаме събитията над Вашингтон през 1952 година. През юли радарите на националното летище засичат няколко обекта, движещи с невероятната скорост до 7000 км в час. Изтребителите са изпратени да ги преследват, но обектите изчезват. Вестниците полудяват, а проект Синя книга обяснява, че това е температурна инверсия. И тук идват конспирациите. Някой казва, че Синя книга е била прикритие, за да се скрият истинските доказателства 51. Други вярват, че ФБР и военните са знаели за извънземни, но са мълчали, за да избегнат паника. А вие какво мислите? Има ли нещо, което не ни казват?
Ето ни в края на нашето пътешествие. Разгледахме фактите. ФБР е събирал хиляди доклади за НЛО. Проект Синя книга е анализирал над 12 000 случая, а над 700 остават без обяснение. Има ли извънземни, военни тайни или просто човешко въображение? Истината е някъде там, но че няма да дойде сама при нас. Затова ви призовавам, търсете я. Не приемайте нищо за чиста монета. Четете, изследвайте, задавайте въпроси. Истината заслужава да бъде открита, а вие сте тези, които могат да я намерят. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да му дадете едно палче и да го споделите с приятели и да напишете в коментарите какво мислите за НЛО, извънземни или земни тайни. Не забравяйте също да се абонира за още разкрития и доскоро изследователи на неизвестно.